Кръц! Тук толкова е левата една лъжица гре с вашите тия панти, бе. Я утре ще донеса, мисля, че имаме дома. Че така не е хубаво да тръгнеш, отваряш вратата и си кръц, мати, както и не. Здрасте, добър вечер. Сиги, я вчера ви обещах да ви разкажа историята за Личо големата мастика. Он има много история, ма я ще ви разкажа една къде може и да не знаете. Он Илия се споминала към земя, ма преди да се спомине, сбра големото домочадие. Така да я не съм била там, така съм ни разправяла. Сбра големото домочадие, он имаше много синковци и жена му там. И е рекал: синковци! Сакам като умра и ма положите оковчего да ми турите едната ръка на сърцето, а другата на дедовия. Жена му веднага се размръдела. В последния момент, преди да умреш, говориш туроти. Ами към млъкни я на ним ората. Чухте ли ме, бе? Големия син поклатил главата, малинкия, по-малинкия, като по-око муж е рекал: бе, тате, защо да така? Какъв е смисъл едната там, па едната по-натам? И другия рекал: смисъла, моето момче, аз знам, че ти нямаш да се сетиш и затова ще ви го кажа и на тебе, и на другите. Значи, като ме погледнат хората и видят, че левата ми ръка е на сърцето, да знаят, че всичко, къде съм дал този живот, е било от сърце. А като ме видят, че с десната ръка си държа дедовия, трябва да знаят, че това къде имам да давам на некой и некой има да взима от мене, ще ме фане за дедовия. И те така. Само ни дали съм отворила едната ръка там, па другата по-натам. Дали си изпълнила бащината за ръка, това, честно ви кажа, не знам. Ама историята се носи от уста на уста. И аз питах жена му, това верно ли е? И она каза, че било верно. Та съм склонна и я да вервам, че така е казал. А он до последно беше духовит. И крайна сметка наистина така стана. Имаше много борчове и май не врана ни един от последните години. А он имаше една култова реплика, ония приписват и на Цецо Ситното, че я бил измислил. Ама кой точно от двамата я измислил, не знам, ама се мота от уста на уста из целия северозапад. И мъдростта, репликата гласи следното: живей оборчове, та помнат орца. И те така, дами и господа. Утре ще ви разкажа друга история, а си ги гледам да запомня във времето. Оти Жепа каза, че тук има не термометър, а хронометър и оно са чело време тук. И те така: але, алека и полека.